Здравейте, приятели! Днешната тема на нашия разклад изцеление ще бъде писма от висшите сили. И отново съм приготвила 3 купчинки, за да може да бъде индивидуално получаването на информация. Изберете си вариант 1, 2 или 3. И докато си избирате, запомнете, че нашата интуиция винаги работи първите 20 секунди и за това, ако не сте сигурни дали сте избрали правилно, аз ви съветвам да изслушате цялото видео, защото по принцип може да не сте познали своя вариант, но дори да сте го познали, може във всеки един от вариантите да има информация за вас и да ви резонират и трите варианта. За всички, които се интересуват от езотерична школа Валкирия, могат да заповядат в нея, като се регистрират и станат спонсори на канала, т.е. натискат на канала тук в YouTube на Веда Морана Одина. Там има бутонче спонсорирай и след като натиснете спонсорирай, се отваря опция с 2 суми, 30 лева и 50 лева. Разлика в обслужването в качеството на услугите няма. Просто имам ученици, които пожелаха да дават повече пари, защото имат по-големи финансови възможности и те плащат по 50 лева. Другите, нали, класическата такса е 30 лева на месец, като има още варианти за достъп до школата. Това са в групата на Viber и групата в Facebook. Всички данни са под видеото с линковете за достъп. И там вече е дадена сметка, в която правите дарения. Сметката за дарения се намира също под видеото. И който се запише в групите на Viber и на Facebook, прави дарението си на сметката. Тези, които в момента са затруднени финансово или нямат възможност да правят дарения, правят колкото могат или правят когато могат. Който се запише сега в школа Валкирия, стартира с раздел инициация, защото това е първото ниво, с което започва школата. Получаването на ключа Валкирия. Ключа Валкирия е комбинация от енергии на рейки, космоенергетика, божествени, ангелски, космически канали. С тези енергии аз работя и те се съдържат във всички ритуали на канала, които виждате и ползвате. И съответно хората, които минат инициациите, получават достъп до тази енергия и това е началото, когато се учим да работим с нея и после продължават с другите раздели, които са теория и практика, нали, упражнение и практика, теория, упражнение и практика. Сега има Таро, сега ще стартираме езотерична психология и хомеопатия, така че школата ще се разраства и ще има много тренинги, на който му е интересно да заповяда. И така, избрахте ли си и започваме с първи вариант. На първи вариант идва богиня Хатор, възприемчивост, което означава, че първи вариант имат проблеми с това да приемат чуждо мнение или да приемат ситуации в живота. И сега се учат да приемат. Да приемат енергия, да приемат подаръци от другите. Нали, това са хора, които не умеят само да дават, не умеят да получават. Вие сега сте в период, в който се учите да получавате.
също така Иштар, границите, обичай себе си достатъчно, за да кажеш не на чуждите посегателства върху времето и енергията си, учите се да отстоявате себе си. Хуан Ин, това е състрадание, когато се учите да не съдите себе си и другите и се учите да виждате любовта и светлината във всеки човек. И Рене Мир, не се тревожи, защото всичко ще се нареди прекрасно. Девата Пипируда, вие се намирате в трансформация и в момента всичко, което се случва във вашия живот е за добро. Много от вас се вижда, че са отчаяни, защото Дева Мария ви казва: очаквай чудото. Вярвай, че молитвите са чути и получават отговор. И Гуневир, истинската любов, романтичните вълнения на сърцето ти потикнаха Вселената да ти изпрати голямата истинска любов. Така че на първи вариант предстои любов. Какво завинаги си отива от вашия живот? Какви травми сте преживяли? Така, значи вие сте преживяли първо зависими отношения, защото сте били в прекомерно сливане с другите хора и вие сте били, вие имате зависимост и при вас липсва самостоятелност при вас и при вашия партньор. И тук се вижда как вашия партньор е застанал и тук са му важни майка му, баща му, леля му и стринка му, но не вие. А вие тук седите и се опитвате да влезете в пространството на вашия партньор, но това не се случва. Заминава си подобни нездравословни състояния. Също така вие сте били изпаднали в зависими отношения и сте проектирали във връзката си собствените си травми. Тоест нашия партньор винаги е наше отражение. Да видим така хубаво да се вижда. Нали, нашия партньор винаги е наше отражение. И това, което виждаме в него, ние го имаме в нас. Имаме същите проблеми, които си мислим, че има той. Нали, хората винаги взаимодействат на ниво травми. Също така се вижда, че имаме детски травми. Поради тази причина сте в състояние, в което искате прекомерно внимание от партньори, попадате на такива партньори, които не ви отразяват достатъчно, тъй като ви имате прекалено големи очаквания от него. Също така сте имали състояние на припадък от гняв и може да сте имали скандали с партньора си или да сте бесни на човек, който не е удовлетворил вашите мечти. Също така имате способността да изкривявате миналото, както и вашия партньор може да го има това нещо. И нали, това е способност към драматизъм. Колкото повече мислите за миналото, толкова по-тежко и трудно става. И също така вие сте човек, който докомпенсирва отношенията. Т.е. когато влизате в някакви отношения, само вие действате, вашия партньор седи там и блее някъде. Т.е. изземвате функцията на партньора във връзката. Също така влизате в кармични отношения много често, в такива, където и вие и вашия партньор унищожавате връзката и минавате през най-трудните ситуации, пътеки, къвги, разправи и провалени връзки. Нали, това си заминава завинаги от вашия живот, както и си заминава гнева и предателството, което сте преживели. Това си заминава безвъзвратно и завинаги от вашия живот. И се вижда, че вие в момента от вашия живот се заминават къвгите, оплакванията, негативното мислене. Когато се оплаквате от живота, разбитото сърце си заминава от вас. Негативните емоции, ненавистта, гнева, когато мразите, когато не намирате изход от ситуацията, били сте жертва твърде дълго време на негативно отношение, това си заминава. И тук висшите сили се вижда, че ви ръководят. Има направляваща сила, която ви води и всичко се случва за добро. Трудностите, които сте минали, ви настройват за щастие, защото там, където най-много страдаме, там има най-много негатив и висшите сили се стремят точно там да ни дадат най-голямото щастие. Тоест уроците, които учим, те си...
точно там, където минаваме най-големите уроци, ни очаква най-голямото щастие. И също така се вижда, че вие може да сте загубили близък човек и да страдате за него. Изцелява се травмата от смъртта, както и смъртта също е и като трансформация, смърт на отношения, загуба на човек, или вие самите сте минали през период, в който или сте се чувствали, или все още се чувствате като мъртви и нищо не ви радва. Сега в момента се подготвяте да имате голям успех, като се изчиствате от заблуди, от неправилни желания, от неправилни приятели в живота си. Също така се освобождавате от страданията, които сте изпитвали. Вижда се, че тук сте минали през много страдания. Това е защото страшно много проекции имате върху други хора и прекалено много се раздавате, прекалено много разчитате на другите. Тук това идва, при вас има едно такова старание, в което се опитвате да заслужвате любов, да угодите на всички, да сте навсякъде, да сте полезни, да помагате, а насреща срещате една черна неблагодарност. Вие сте склонни да правите непоискано добро и да изземвате функциите на хората, да жертвате себе си за другите, което не е правилно. Казано е, че трябва да помагаме от изобилие. Ако имаш една риза, дай едната на ближния, а не събличи се, остани гол и мръзни. Също така сте преминали през такива скандали, в които сте се обвинявали взаимно с близките за вас хора, може да е било и партньор. И това идва, защото вие имате травмата, че не сте достатъчно добри, не сте достатъчно хубави. Това се заминава от вашия живот и запомнете, че вие сте любимо дете на Вселената и няма смисъл да се конкурирате или да се сравнявате с други хора, защото вие сте единствени и неповторими. Друг такъв като вас няма. И Твореца няма лошо творение. Той ни е създавал всичките по начина, по който е смятал, че сме най-красиви. Всяка една душа е създадена с много любов и Твореца ни е създавал от себе си, т.е. негови къщчета. Късал е къщчета от себе си и ги е разпилял в Вселената. И как може, примерно, къщи на Твореца да бъде лошо, да бъде грозно или недостатъчно добро. Това са такива външни фактори, които изкривяват нашата психика и има такова обществено мнение, което ни налага как да изглеждаме, кое е красиво, кое не е красиво, кое е модерно, кое не е модерно, а това не е правилно. Може ли, примерно, всички хора да се поставят под един шаблон, както, например, бяха направили в миналото и бяха поставили анорексичните фотомоделки и предизвикаха един вид заболявания масово на милиони момичета от анорексия, от булимия. Може ли едно и също хиляди различни тела с хиляди различни генетики и структури да ги сложат под общ знаменател и всички да изглеждат еднакво в шаблон? Ема не става. Ние все пак не сме в Китай и на поточната линия масово производство да създават от нас. Опитват се това да ни го направят, обаче ние сме уникални и неповторими. Няма смисъл да се обезличаваме или да вярваме на другите. Даже има една такава история, която е много красива и аз много обичам. И това е, където се разказва за едно кралство, в което крал имал дъщеря и всички смятали, че е отвратително грозна. И всички я сочили с пръст, даже я принуждавали там да се забулва, ходила с бул, да не плаши гаргите и децата. Смятали, че тя освен за бостанско плашило, за друго не става. И краля бил много нещастен, защо му се родила такава дъщеря. И даже бил отчаян, че едва ли не няма да може да ожени, няма кой да я вземе. Обаче в един ден, представете ли си, дошъл един принц, който също се видял на краля и на хората в царството много грозен и той пожелал да вземе дъщеря му. И той естествено е дал и всички казали, ето Караконджо с Караконджук се събраха и двамата си лика прилика и се взех. Обаче отивайки в новото кралство, принцесата
била смятана за еталон за красота и за пълно съвършенство за красота и всички се възхищавали, рисували я, правили комплименти. Така че красотата е много относително нещо. Няма некрасиви хора. И какво ви очаква след като си заминават всички тези неприятни събития от вашия живот? Какви хубави събития ви очакват? Очаква ви настояща истинска любов. Очаква ви свобода. Духовна одисея ви очаква. Близост истинска с правилния за вас партньор. Или ако имате в момента партньор, това е подобряване на отношенията и намирането на пътя. Като не забравяйте, че повечето проблеми, които имате с партньора и с другите, това са ваши проекции върху тях. И колкото по-малко, колкото сме по-свободни и колкото повече разчитаме на себе си, приемаме себе си и не смятаме, че сме длъжни на някого или другите са длъжни на нас, толкова по-щастливи живеем. И сега в момента вие преживявате своята духовна одисея, очаква ви да преоткривате себе си, това е период, в който ако искате да учите и се развивате. Важното е да правите неща, които ви обичат, и вие ги обичате и всяко нещо, което правите от любов, то ще бъде успешно. Тоест вашата душа ще се радва, ще ви се отварят възможности да промените положително живота си, вашата задачка е да ги хващате. И съответно ще бъдете възнаградени с преданост на любимия човек към вас, преданост на приятели, преданост на близки хора. Какви още хубави събития ви предстоят и награди. Запомнете, че винаги когато минаваме някакви трудности и изпитания, после ни очакват хубави събития и награди. И защо се случва това? За да можем да ги оценим. Защото човек, ако живее непрекъснато щастливо, в измерението и състоянието, в което се намираме, той няма да оценя нещата и ще загуби стойността на нещата. Затова периодически има падение, после възходи. И съответно, какво още? Нещастието, примерно, е много относително нещо. Примерно, когато някой човек каже: при мен всичко върви накриво, всичко се срутва, всичко е катаклизъм, край, ще умра. И мен винаги ми е много интересно да видя за какво става въпрос и обикновено какъв е проблема. Партньора, който има в момента, не се обаждал, правил се неинтересен или прочее, но после, примерно, на работата имало трудности, проблеми и като цяло това не значи, че когато ви се случват такива неща, означава, че това е края на света. В принцип, когато ни върват отношенията с един партньор, трябва да си помислите, ако ви е сложно, дали си заслужава да търпите това нещо, дали труда, който полагате за дадена връзка или за дадена работа, си заслужава. И най-важното нещо е да движите напред, защото когато човек засяда, тогава страда. Тоест, когато изпаднете в зависими отношения и се вкопчите в даден човек, то този човек всячески ще се стреми да бяга от вас и всячески ще се стреми да ви отблъсква, защото това не е правилно вие да имате подобни отношения с него. Защото това е заробващо, обременяващо, също е тежест. Човек, който е обсебен от друг човек, е като бреме на гърба на другия човек. Естествено, човека бяга от такива неща. Така, какво? И когато, примерно, вие спадате в зависими отношения, означава, че живота ви е скучен. Тоест, вие не умеете сами да се забавлявате, да се радвате на живота и очаквате някой друг да направи това. Тоест, вие си взимате, търсите човек, за да взимате. Обаче, когато човек иска да взима от другия човек, означава, че неговата енергетика е обнулена и той няма какво да му даде. И затова другите хора бягат. Вашия партньор може да бяга от вас, когато станете прекалено взискателни. Какво трябва да му дадете? Значи енергообмена е, когато човек е на вълната на радостта, на любовта, когато, примерно, уме да се забавлява и да бъде в добро настроение. Тогава той дава на своя партньор
необходимата енергия, защото има. И ви давам един пример как изглежда, примерно, ако вие самите отидете на едно парти, където, примерно, хората са супер умряла работа и не умеят да се забавляват и вие сте човек, който умее да се забавлява и всички чакат вас, вие да се появите, за да може купона да тръгне. Вие едва ли не измисляте игрите, мятате шегите, пускате музиката и купона се крепи на вас. А допреди това вас, като ви е нямало, е било пълна скука и пълна скръб. И примерно, нали, хората, които ще отиват на това парти следващия път, като чуят, че вие няма да идете, няма да искат да отидат на това парти. Или ако вие сте човек, който непрекъснато забавлява всички, ако сте с здрава самооценка, ще предпочитате да ходите при хора, които могат сами да се забавляват и ви помагат и на вас да се забавлявате, а не да чакат вие да ги забавлявате. Или примерно, ако трябва да избирате между две партита, на едното, където знаете, че купона ще е супер и там са супер купонджи хората, и на другите, където са някаква пълна скръб, къде ще отидете. Естествено, че там, където умеят да се забавляват. И ви давам пак един пример. Примерно, нали, двама човека без значение, дали са мъж и жена, дали са приятели и прочее, когато прикарват прекалено много време заедно, то те си омръзват, връзката се изчерпва, когато не се случват нови неща. И примерно, давам ви един пример. Примерно, вие сте две приятелки или двама приятели, нон-стоп сте заедно и сте си изказали всичко, което трябва да си кажете, се виждате всеки ден и започвате да си мълчите. Какво става при теб? Нищо, скука. При теб и при мен нищо ново, скука. Вие се виждате всеки ден и тя връзката се изчерпва. И затова, нали, когато има отношения, трябва всеки един от двамата човека да има и допълнителен живот, а не да разчитате един на друг само. И ви давам един пример. Една двойка, семейство, която от доста време е заедно и вече живеят заедно, как изглежда? Примерно, жената ходи от вкъщи на работа, от работа вкъщи, от вкъщи на работа вкъщи и мъжа, примерно, прави същото и се прибира вкъщи. Какво става? Нищо. При теб какво става? Нищо. Как ти мина работата? Ужасно. Твоята и моята. И всеки блее в телефона, всеки гледа някакви филми и тъпотия, душия в семейството. И друг седи въпрос, когато, примерно, жената, нали, поне жената, защото, нали, хубаво е двамата да го правят, но поне единия партньор, ако има личен живот и, примерно, жената отива на работа, на работата, тя ходи на работа, която й харесва, мята майтапи с колегите, след работата се видяла с приятели или е ходила на някакви танци, прибира се в къщи, почва да разказва на мъжа си: здравей, скъпи, как си, да знаеш днес какво стана на работата, това стана, смяхме се, после бяхме на танци, смяхме се, еди какво се случи. И, нали, човек, който е в добро настроение, в добър тонус, в момента, в който взаимодейства с другите хора, нали, той ги повдига и ги изпълва. И тогава има щастие и такава жена, която умее да се забавлява, която умее да се грижи добре за себе си, е винаги интересна на мъжа си. Разбирате ли? И такъв мъж е интересен винаги на жена си. Така, какви хубави събития още ви предстоят? Искрена грижа, меден месец, страст, умението да признавате своите грешки, вие и вашия партньор, умението да си приемате такива каквито сте, умението правилно да изграждате отношения без да се обсебвате и без да се заробвате и да се тормозите един друг. Очаква ви сладък и хубав живот и умението да си протягате ръка и взаимно да си помагате. Така че тези, които са в партньорски отношения, ще има хармонизация на любовните отношения. Тези, които чакат мечтаната любов, тя предстои. И какво ще кажат? Вижте сили във вас, изцелява се вътрешното ви дете и вие минавате през период на възход, получавате благословия и се активират възможностите ви, потоците на вашите възможности, каналите на изобилието. Сега сте в процес на преображение, на трансформация, преминавате
на нов етап, оставяте всичко болно, тежко и ненужно зад гърба си, влизате в енергията на вътрешния мир и хармония и се възстановява вашето здраве. И тъй като много от вас имат конкретни въпроси, на първи вариант ще отговорим на 3 въпроса. С да или не. Изчистваме махалото. Благодаря. Хармонизираме вашата енергетика. Изцелението, което получихте, е стабилно. И така. Имаме ли контакт с висшите сили? Да. Как е да? Как е не? Така. Задайте своя въпрос първи. Така. Ще се сбъдне ли въпроса, който в момента беше зададен? Отговорът на този въпрос е положителен. Задайте втори въпрос. Втори въпрос, какъв е отговора? На втори въпрос отговора е не. Трети въпрос. Какъв е отговора на трети въпрос, който задават в момента, се задава? Така, значи трети въпрос ще се сбъдне, но не толкова бързо, колкото на вас ви се иска. Така че имайте търпение и нещата ще се получат. Благодаря и настройваме вашата защита. Хармонизираме енергетиката и примахваме всички блокажи. Примахваме всички блокажи. Примахваме всички блокажи. Хармонизираме чакрите, енергопотоците и възстановяваме връзката с висшите сили и защитаваме. Благодаря. Доста дълго пее самата чаша, така че, нали, добра енергетиката. Благодарим. Така, първи вариант. Втори вариант. Остара плодородие. Сега е най-подходящото време да започнеш нов проект, да помислиш върху нова идея и да създадеш нови обстоятелства. Оня глътка вяра, поеми риска и осъществи истинските копнежи на сърцето си. Бриджита, не отстъпвай, отстоявай това, което смяташ за правилно. Абунданция, благоденствие, Вселената излива своето изобилие върху теб, разтвори ръце, за да го получиш. Значи отварям душата ви за изобилието на цялата Вселена и от днес нататък живота ви ще протече в изпълнението на Божията воля и на силата на вашата душа. Амин, амин, амин. Благодарим. А вашата мантра е: отварям душата си за изобилието на цялата Вселена и от днес нататък животът ми ще протече в изпълнението на Божията воля и на силата на моята душа. Амин, амин, амин. Благодарим. И в миналото, настоящето и бъдещето така да бъде истина. Неметона, свещено пространство, направи си олтар или посети свещено място, за да установиш връзка с Божественото. Горе-долу се повтарят с предишния разклад нещата. Фрея, храброст, дай воля на жаждата си за приключения, поеми рискове и прояви безстрашие. Фрея, между другото, е богиня на любовта, на изобилието, на благополучието. Така че бъдете храбри в новите начинания, в кариерата. И Лакшми ви казва: не се тревожи, всичко ще се нареди добре. Вас ви очаква светло бъдеще. Тоест втори вариант, в момента са на прага на големи промени към добро. И ви очакват успехи,
Нали, това е успешно намиране на нова работа, успешно започване на проекти, също така нали, това е момент, в който трябва да вярвате повече в себе си, да не отстъпвате, да не се отказвате и да вървите смело напред. Тук има повече реализация в личен план. В смисъл, личната реализация в момента е в преимущество и на първо място. Това е момента, в който да преоткриете себе си, да блеснете, да повярвате в себе си, във възможностите си, да докажете на себе си, на другите, че сте талантливи, да постигнете мечтите си, действайте смело. И какво си заминава от вашия живот? Агресията, когато сте нервни, скандални или попадате на такива агресивни хора, които ви провокират към скандали. Също така сте преживели отричане, т.е. предателство. Имали сте човек до себе си, който първоначално ви е обяснявал, че сте всичко за него, после рязко ви е казал чао. И даже ви е казал, че нищо не значите за него. Нали, това не е задължително да бъде само в любовен аспект, това може да бъде и приятел. Преживели сте отхвърляне, отричане от човек, когото сте обичали. И другия проблем е, че сте минали през много трудна и тежка връзка и разочарование. Това може да бъде в приятелската сфера и в любовната сфера, когато принасяте травмата от предишната връзка и предишните отношения в новата връзка. И също така при вас има много скука в отношенията с другите хора. Вашата задачка е в момента да наблегнете на личната си реализация. То за това ви е скучно, защото вашата душа копне да се развива, копне да учи, копне да пътешества, копне за нови начинания, постижения, победи. Също така в момента вие сте в период на изцеление от травми и се освобождавате от семейни клетви, от семейни модели, от проблеми с свикърви, с родители. Също така вашите отношения са били стигнали до мъртва зона и това може да бъде и в приятелски аспект, и в личен аспект, нали, с партньор, също и в отношенията с другите, т.е. мъртва зона, когато всичко е умряло, замръзнало и нищо не се случва. И никой не прави крачка, има скука, рутина и трудности. И в момента вие се учите да преодолявате своите страхове, нали, сенките, това са страховете, комплексите, негативните мисли и може да имате паранои, и такива панически атаки или страхове, какво мислят за вас другите, и травма от отхвърляне, травма от осъждане също може да има при вас. Това си заминава безвъзвратно и завинаги от вашия живот. Така. И вижда се, че тук сте се бунтували, ядосвали, роптали сте срещу Вселената или срещу близки. Също така сте били като алчни за чувства, чувствали сте се отхвърлени, пренебрегнати, че не ви се дава достатъчно, че не ви се отделя достатъчно внимание. Може да сте минали и през дилба на имущество с близки хора, от което вие да се чувствате ощетени. И може да сте минали през такива хора, които са ви ограбили, опустошили. И поради тази причина вие просто дълго време може да сте търпяли безчинства и сега в момента сте в период, в който ви е прикипяло, чашата на търпението е приляла и вие вече отказвате да търпите каквото и да било. Само че какво ви очаква след това, което сте преживяли? Очаква ви богат урожай, т.е. богата реколта. Нали, всички тези трудности, които сте преминали, които ги изброихме, това е стимул да се развивате, да учите, да вървите напред и да концентрирате всичката си енергия върху собственото си усъвършенстване, върху собствената си реализация и върху собствените си мечти, таланти, способности и развитие. Ако вие направите това, ви очаква богат урожай. Също така, вие сте човек, който е първопроходец.
Какъв е първопроходеца? Това е човек, който прави неща, които другите не правят. Тоест, вие сте оригинални, вие сте уникални и вашата цел е да правите това, което ви идва, по начина, по който ви идва, и да не се вълнувате толкова какво ще кажат другите. Винаги ще има хора, които ще ви харесват и хора, които няма да ви харесват. Винаги ще има хора, които са хора на шаблоните, които просто не са творци, които повтарят просто правилата на другите. Нали, във всяко едно нещо те просто са назубрили нещата и ги правят като по учебник, като по график, като програма. И от такива хора абсолютно нищо ново не можеш да научиш, не можеш да видиш. А вие сте творци. И винаги творците, когато правят нещо по нестандартен начин, първоначално са оплювани. Но това е защото хората не обичат новото и може да ви се подиграват, може да ви критикуват или да ви обясняват какво можете или не можете, а вашата задачка е да вярвате в себе си и да правите това, което желаете, към което ви води сърцето, и да помните, че винаги ще има хора, които няма да ви харесат, но ще има винаги много хора, които ще ви харесат и вас ви интересуват тези, които ви харесват. Винаги, когато има хора, които се опитват да ви пречат, означава, че вашето дело е голямо и затова се опитват да ви спрат. Също така, нали, вашата задачка е да следвате своето предназначение и да следвате вътрешния си глас. Вие сте родени да служите на другите, на себе си, за различна мисия, да бъдете полезни, да работите с любов, работата, която обичате, и тя да радва вас и вашите хора. Влизате в енергията на благодарността и се изчиствате от вътрешното си дете. Нали, вътрешното ви дете се изчиства от чувството на сирачи, като сирота. Нали, чувството сирачи се появява, когато сте загубили родител или сте били изоставени, или вашите родители особено не са прикарвали време с вас и вие сте расли при баба или при дядо, или примерно ако във вашето семейство са толерирали примерно брат ви или сестра ви, а пък вие сте били като захвърлени, осиновени, нали, сте се чувствали като сирачи, самотни, изоставени, ненужни, необичани, нелюбими, не са ви защитавали, не са ви помагали и вие сте се чувствали като сами на целия свят, и това продължава в днешно време да ви рефлектира, като търсите прекомерно внимание от другите, прекомерна грижа, и това ви носи проблеми с другите. Сега се изцелява вътрешното ви дете. Излизате от състоянието на безжизненост, когато сте депресирани, когато не знаете какво искате от живота, когато сте спрели, зациклили в зависими отношения или в различни обстоятелства, когато ви е страх да движите напред и да рискувате или да бъдете себе си, или сте се отказали от това, което обичате поради някаква причина, заради човек, заради родител, нали, влезнали сте в безжизненост, това нещо си заминава. И също така може да сте се отказали от това, което обичате, защото сте преживели трагедия и сте прикарали много дълъг период на безжизненост. И това може да бъде загуба, провал или нещо друго, но виждате ли, вие получавате положително пророчество и ви казват, че най-хубавото предстои. И получавате тантрическата сила и всички трудности, които сте преживели, и хитството на хората, когато са ви хапали, подигравали и прочие, и са ви унижавали, и са ви обяснявали как за нищо не ставате, това в личен план и в професионален, нали, получавали сте много критики и са ви мачкали, но всичко това идва, за да израснете, да откриете себе си, виждате ли, да бъдете оригинални, да не се отказвате, да следвате своето предназначение, да се откриете, имате мисия, тя е в служене на себе си, на висшите сили, на хората, и да се научите да бъдете благодарни. И с тази енергия вие ще вървите напред и всичко ще се случва. И какво получавате в награда, какви хубави събития предстоят. Умението вие да искате прошка и вашия партньор или близките ви хора да искат от вас прошка, да прощавате. Предстои ви духовна връзка, т.е. ако имате партньор, нещата ще се стабилизират. Ако нямате, ще намерите правилния партньор. А тук, нали, прошката е, ако сте скарани с някой, сте в лоши отношения, ще затоплите отношения. Също така ще получите
дарове, ще се учите да приемате, да имате подаръци, очаква ви приятна изненада. Приятната изненада е споделена любов, любим човек, който ви очаквате. Сега сте в период на учене, когато и вие се учите, и вашия партньор се учите и се учите най-вече на искреност, на споделяне, на правилен енергообмен. Така че тези, които са сами, са в подготовка да срещнат своя човек. Тези, които в момента са в трудни отношения, и това са отношения, където се карат, събират, разделят, не могат да се разбират. Основната задачка е да изградат духовна връзка и да излязат от сексуалната, емоционалната енергия и връзката трябва да мине на по-високо ниво. И това става, когато човек изцелява себе си, вътрешното си дете, приоткрива себе си и примахне вниманието от партньора, а се заеме със себе си, тогава вече нещата се стабилизират и хармонизират. Когато се учи да дава и да приема, не само да дава и да приема, го очакват много хубави събития. Най-вече, нали, се учим на искреност, да бъдем преди всичко искрени със себе си, не само с другите. И ви очаква щастлива и споделена любов. И какво още? Вашата душа и вашето сърце се отваря за райските врати. Вашата душа си спомня, че е прекрасна, състоянието аз съм прекрасна, прекрасен. И вашите таланти и енергия влизат вече в приложение. Вие приемате своята мисия, своите дарби, които започвате да прилагате на земята. Вие в момента сте в процес на събуждане, приоткривате себе си, отваряте се за истината, за истинските сили, за истинската си мисия. В момента сте в процес на събуждане и на приоткриване. Виждате вече живота и нещата от живота с нови очи, променяте мисленето си, започвате да мислите позитивно, освобождавате се от миналото и пускате ситуациите, които са ви мъчили, дълго време сте ги стискали и не сте можели да ги отпуснете, сега ги пускате с мир, изчезва гнева, разочарованието и травмите и влизате в енергията на радостта. Благодаря! И вие имате също 3 въпроса. Да изчистим махалото. Така, имаме ли връзка с висшите сили? Така, как е да? Как е не? Така, задайте своя първи въпрос. Какъв е отговора на първи въпрос на човека, който пита? Така, отговора на вашия въпрос в момента е малко такъв между да и не, което означава, че вие, нали, това желание ще се сбъдне, но няма да бъде толкова лесно и толкова бързо, колкото вие искате. И когато има и да и не, означава, че не се знае дали това желание реално вие го искате и дали реално е ваше. Тоест, ако примерно питате за даден човек дали ще сте заедно, отговорът е да, обаче не се знае дали този човек, когато дойде при вас, ще го искате. Или ако питате за работа, дали ще ви вземат или някаква ситуация, да, тя ще бъде малко бавна и тегава. И тя е бавна и тегава поради простата причина, че не се знае, когато, нали, дават ви висшите сили възможност да се освястите и когато един вид се случи това нещо, може вие избирате, нали, в смисъл вие решавате дали го искате или не. И нали, просто за другите, които е коренно различен въпрос, означава, че се иска търпение за този въпрос, че нещата се случват в точното време и в точния час. Нали, ще се случи, нали, това ще се случи, но вие решавате дали да му се радвате на това нещо или просто да кажете, на мен вече не ми трябва. Така, втори въпрос. Какъв е отговора на втори въпрос? Задайте си въпроса.
Втория ви въпрос също ще се случи, обаче отново се иска търпение, не толкова бързо, колкото ви искате. Явно втори вариант има проблеми с търпението. Иска всичко сега и веднага, ако може за миналата година, не за вчера, за миналата година. Така че това ще се случи, обаче се иска търпение. Трети въпрос. Какъв е отговора на трети въпрос? Отговора е като на другите два. Втори вариант. Търпението. Нещата при вас винаги се бавят, защото вие се хвърляте през глава. Вие сте човек на импулса и не мислите. И ако вашите наставници не ви слагаха такива блокажи и избъгваха всичките ви желания, ви сега и веднага, просто ще да настъпи във вашия живот катаклизъм. И много от нещата, които вие ги искате, не са полезни за вас или не са осъзнати, сте хора на емоцията. Тоест, под влиянието на емоцията не мислите, не разсъждавате и просто действате през глава. И тук имате урок да се научите да не бързате. Примерно с реакциите. За вас е важно да се научите да не взимате решения, когато сте ядосани или под влияние на емоция, защото не ги взимате правилно нещата. Тук има задача за намиране на златната среда и на баланса. Уравновесяването разум, емоция и да се научите да не взимате прибързани решения. При вас трябва да се работи с изцелението на вътрешното дете, защото то ви е най-големия проблем и вие сте хора, които примерно избързвате. В смисъл, че човек нещо ви казва и вие си тълкувате от ваша гледна точка нещата. Може да се обидите от срещния човек, въобще да няма от това, което имам предвид. И прибързаните реакции, които имате, ви вкарват доста често в неудобни състояния. Примерно някой нещо ви казва и вие вече отваряте голямата уста, казвате всички глупости, на които знаете, защото сте помислили, че човек или ви критикува или нещо лошо ви казва. И след това, когато човек ви обясни реално какво е искал да каже, е много неудобно. Или действате прибързано, някой ви е досъл, вие вече там мала бала, примерно скарали сте се с партньора, изнесли сте се, събрали сте си багажа, блокирали сте го и после какво направих? Това във всички варианти. Трябва да се научите на търпение. Изцелявам ви и хармонизирам вашата енергия. И поставяме защита. Благодаря. Трети вариант. Дана, висшата жрица. Ти имаш свещено познание, което може да помогне на другите чрез твоето духовно учение. Така че развивай се в духовен аспект. Ковентина, пречистване. Време е да си пречистиш и да отстраниш токсините от тялото и душата си. Кали, край и начало. Старото трябва да се изхвърли, за да влезе новото. Тоест, трети вариант са хора, които не обичат промените и много трудно правят промени в живота си. И обикновено съдбата съвшуто ви ги захвърля в новото и с много сълзи, рев и сополи. И много вайкане. Това като майтап и мания, златна възможност. В момента при теб се отваря много важна врата, премини през нея. Затова във вашия живот в момента идва богиня Кали и разрушава всичко старо и ненужно, защото Емания ви носи златната възможност и вие не трябва да я изпуснете. Затова, ако примерно не се чувствате добре на работното място или са ви уволнили, това е защото трябва да отидете на ново място. Или ако ви е зарязал вашия партньор, това е защото идва важният човек в живота ви. Каквото и да се случва в момента е за добро. Уна,
казва не бързай, не насилвай нещата, всичко се случва в най-подходящото време. Тоест, трети вариант също се учи на търпение. Изолда е неугасваща любов. Любовта, която споделяш е вечна, независимо от обстоятелствата. И Кордилия, излез навън. Твърде много стоиш в затворено пространство, излез навън и поеми свеж въздух. Това също е излез от рамките на своят комфорт, когато прекалено много се затваряш и не излизаш не правиш експерименти и живееш по един и същи начин. Така че тук трети вариант им предстои промяна е в любовта, промяна във всички направления, само че се иска и търпение да не бързат. И какви негативни събития си заминават и състояния. Значи вие сте човек, който уме да се товари и да бъде доброто магаринце и да влачи на гърба си другите. Вие имате задачата да излезете от ролята на спасител и да спрете да се нагърбвате с бремето на другите, с работата на другите, с проблемите на другите. Това си заминава и си заминава и страданието, през което сте минали. Тоест, вие сте минали през болката на целителния огън и при вас нещата се случват винаги по най-лошия начин. И това е защото умеете да засядате и когато засядате, вижте сили просто принудително извършват всяка промяна във вашия живот и вие просто се страхувате от промените, от новото, от бъдещето. Няма страшно, всичко се случва за добро. И също така вие приоткривате себе си, тъй като много често играете различни роли, които не са ваши. И това се случва от възпитание, от рамки, прекалено много се влияете от мнението на другите, стремите се да угаждате на другите и просто сте човек, който често забравя за себе си, защото жертва себе си за другите. Ето саможертвата. И вие сте човек, който в стремежа си да угоди на всички, да бъде харесван и обичан, сте готови да потъпчете себе си, това е много неправилно. И затова в името на децата, примерно в името на партньора или на когото и да било, не бива да се отказвате от мечтите си и от собствените си възможности. Също така сте преживели отричане от отношения, защото вие тук се вижда, че сте раздали сте се прекалено много, забравили сте за себе си, посветили сте се на човека до себе си или умеете да го правите и сте били предадени. Отречени от отношенията едва, Тоест, вашия човек не ви оценил. И това ви се е случило, защото имате страх пред своите недостатъци и не умеете да получавате, вие умеете само да давате. И непрекъснато, били сте като последна дупка на кавала. И също така имате програми на самота и умеете да унищожавате отношенията си. Тоест, при вас има такива програми, които предизвикват разрив на връзката и това е примерно идва от убеждение, че примерно на вас не ви върви в любовта, че за вас няма щастие, прекалено ниско самочувствие и това води до вкопчване, до прекалено угодническо състояние в другите и до заслужване на любов и прекомерно старание, а това е неправилно, защото се нарушава закона на равновесието и съответно такива връзки винаги рухват. Когато вие прекалено много давате, без да получавате в обратно, като правилен енергообмен. И какво също си заминава от живота си? Вие сте човек, който дори да е лошо някъде, седите там и се борите, незнайно за какво, въпреки всички трудности, въпреки всички неизгоди, леете сълзи, примерно, вие сте човек, който не обича промените, не обича да сменя нещата. И примерно с партньора може да сте изключително нещастни, обаче не го сменяте и единственото щастие, което може да ви споходи, той сам да си тръгне, иначе вие нямате смелостта това да го направите. Или примерно седите на лошата работа, докато ви изгонят или ви съкратат. Сега в момента
се вижда, че промените, които се случват във вашия живот, са защото вие трябва отново да влезете в рая, да настъпи рая на земята при вас. Също така, вие имате милост, нали, в смисъл, че милостта на висшите сили, и милост трябва да проявите най-вече към себе си, да се научите да си прощавате, защото вие много лошо се съдите, имате прекалено негативно мнение към себе си, се самобичувате и се самоизяждате и смятате, че всички други са по-добри от вас. Това не е така. Вие сте любимо дете на Вселената. И когато влезете в тая милост, те висшите сили имат милост към вас. Вие се освобождавате в момента от страховете си и също така сте хора, които са подложени на агресията на други хора. От вашия живот си заминават тези хора, от които ви е страх, които са ви пречка, нали, врагове, нападения, войни, това си заминава. И също сте преживели, нали, изцелявате се от предателството, което сте преживели и влизат енергиите на вдъхновението, възстановяват ви се енергиите, като се изцелява вътрешното ви дете, защото вие сте човек, който не е имал детство, имате загубено детство и прекалено рано сте пораснали. Тоест, прекалено рано се е наложило да бъдете отговорни, да разчитате на себе си, да се борите с живота и за това сте научени да носите всички на гърба си. Така, също така се освобождавате от осъждането на себе си, от самокритиките, от самоизяждането и започвате да си приемате и да се учите да бъдете щастливи. Също така излизате от нуждите, тъй като вие сте хора, които ходят и се раздават навсякъде, на всички. И в момента, в който вие изпаднете в някаква нужда, няма кой да ви погледне. И сега учите този урок, да не се раздавате така напред-назад, учите се да имате хумор и да приемате нещата от по-позитивна страна. Изчезва периода на неудачи, на лош късмет, когато всичко ви е спъвало, всичко е вървяло накриво и вие сте имали провал след провал. И този провал след провал е идвал, защото вие не сте защитавали своите интереси, а сте жертвали себе си в името на чужди интереси и само сте научили урок, нали, че когато нарушаваш закона на равновесието, ти даваш всичко за другите, а после няма кой да те погледне и всички други после са добре, само вие не сте добре, защото вие сте загубили своето време и ресурси да служите на другите, да се жертвате там, без реално да получите нещо. Не може така. А сега се учите да бъдете победител и много хора от вашето обкръжение, тъй като вие се намирате в момента в трансформация и събуждане, много хора от вашето обкръжение ще изчезнат, тъй като са свикнали вие да сте на разположение, когато ви се върнат да получават всичко от вас. Свикнали са вие да сте като рубиня, като слугиня или като роб и да давате всичко и да не мислите за себе си. Сега в момента, когато се учите да бъдете себе си и да се забавлявате, може да срещнете критики на другите, обаче да си гледат работата. Това е нормално. Ще свикнат. Нали, който има проблеми с мен, го съветвам да се свие въгъл и да си поплаче и му пожелавам да свикне с мисълта. Нали, това е негов проблем, не е мой проблем. Нали, и това е вашето ново мото. И вие сега в момента сте в творческо начало и ви очакват много хубави събития. Много е важно в момента да развивате себе си. И сега се учите да получавате, когато другите ви дават всичко най-хубаво и вие се учите да приемате. И когато вие получите най-доброто от другите, тогава и вие да дадете своето. Сега в момента ще имате нови приятелства, ще намерите хора, които ви харесват, които ви одобряват, ще намерите такъв партньор, ако нямате партньор. С партньора ще започнете да си приобщавате, ще се научите как правилно да изграждате взаимоотношения и да бъдете едно цяло, като запазвате своята собствена единица и не се обсебвате. Също така, тук се възстановява сексуалния живот, вашите отношения се поправят, учите се да изграждате правилни партньорски взаимоотношения, вашите отношения се намират в изцеление и вие се учите да си харесвате, така че да се чувствате привлекателни, красиви и ще се радвате на това и вашия партньор да ви цени, защото
хората се отнасят към нас така, както самите ние се отнасяме към себе си. И вие сега в момента се учите да мислите позитивно, вашата енергия се качва на ново ниво и започвате да имате повече положителни мисли, освобождавате се от травмата на самота, когато се чувствате самотни, изоставени и ненужни. Това е вътрешното ви дете. И ние никога не сме сами, запомнете това с нас. Винаги има цяла група наставници, учители, хранители, нали, тъмната страна, светлата страна. Ако си отворите очите, ушите, да видите и да чуете, нали, ще се побъркате. Колко много народ там ви пъка на главата. Така че самотата е просто наранено вътрешно дете. Това не е реално състояние. Това вече се заминава от вас. Вие получавате посвещение, получавате сила, за да се справите с всичко. Също така минавате през период на голямо осъзнаване и влизате в новата си реалност. Аз съм творец на своята реалност и при вас най-вече основната задача е да се научите да поемате отговорност за решенията си и за мислите си, за чувствата си, да поемете контрол какво правите, как го правите и осъзнато да взимате решенията и да правите избор, защото до сега сте били научени да се носите по течението и затова живота ви е бил лош. И сега се настройвате вече на енергиите на светлината. Така. 3 въпроса. Да изчистим махалото. Има ли контакт с висшите сили? Има. Как е да? И как е не? Така, задайте първия си въпрос. Какъв е отговора на първия въпрос на човека, който пита? Отговорът е не. Благодаря. Задайте втория си въпрос. Вторият ви въпрос е да. И то така категорично да. Така. Третия ви въпрос какъв е? Какъв е отговора на третия въпрос? Трети въпрос ви е да, само че се иска търпение. Нали, малко по-бавничко ще стане, отколкото ви искате. И пак, нали, се лъкатуши между на и не. Забавянето става, за да можете реално да определите и да дадете това, което го искате, реално го искате. Вие определяте това желание, нали, ще се случат нещата, но се иска малко време и търпение, за да може да бъде осъзнат вашия избор. Тъй като сега на този етап явно приритвате повече, отколкото реално да искате това нещо и може да сте под влияние на емоция, на травма, на нетърпение, че искате всичко сега и веднага да стане. И така, сега защитавам ви и ви хармонизирам. Добре. Това беше от мен за сега и до нови срещи. Чао, чао!